Знаеш ли, че близо 60% от територията на България е заета от уникално красиви планини и хълмове, които са част от богатото ни културно наследство и чакат да бъдат изкачени? Вече има нов и в пъти по-интригуващ начин да изживееш едно различно лятно приключение, без да стъпваш до морето. Ако искаш да изживееш едно различно, вълнуващо и интересно лято, изпълнено с невероятни приключения, то наръчникът 141 върхове в България 2 е точно за теб. В него ще откриеш подробно и достъпно описани всички маршрути до невероятните планински върхове в родината ни и ще имаш изключителната възможност да се докоснеш до най-красивите кътчета в страната ни и да обогатиш общата си култура за България по интересен и вълнуващ начин. Далеч от големия град, без интернет, без проблеми и шумотевици. Само ти и прекрасната българска природа. Тишина, спокойствие, уникални забележителности, гледки, които ще изпълнят душата ти и пълноценно прекарано време. Не чакай повече. Откъсни се от еднообразието с 141 върхове в България 2 и изживей своето лятно приключение сега. За повече подробности натисни линка в описанието.